Здравейте, аз съм Люси и това е новия епизод в профила на My Skin Space, платформата на Биодерма, посветена на кожата, склонна към акне. Като човек, който се е сблъсквал с акнето, винаги съм смятала, че грима е малко или много спасение за хора като мен, но тук днес с мен е Русина, която ще ни разкаже малко повече за това как трябва да се гримираме, ако имаме кожа склонна към акне, и малко повече трикове за всички такива като мен. Здравей, Люси! Привет, Роси! Много ми е интересно да те попитам дали повече количество продукт прикрива несъвършенствата или по-скоро тайната е някъде другаде. Това е една от често допусканите грешки, когато се фокусираме върху прикриването на проблема, а не решението. Многото продукти, грим продукти, могат да запушат порите и допълнително да влошат проблема. Така че първо препоръчвам да се обърнат винаги, ако имате проблем и не знаете как да се справите, да се обърнете към дерматолог, към лекар, да ви изготви правилната рутина. Когато се тръгне от грижата за кожата, от правилното почистване, от леката хидратация, тогава грим продукта няма да бъде и да се налага да бъде в голямо количество. Напротив, аз съветвам да нанесете малко фондиотен и вече на местата, на които има проблем, допълнително с по-малка четка и коректор да се запълнят, за да не става ефекта на маската. И всъщност за камера може да седи добре и на снимка, но всъщност в естествена среда да подчертаваме проблема, вместо да го решаваме. Тоест всички тези трендове, които виждаме в социалните мрежи, с нанасянето на няколко различни вида цвят върху самото несъвършенство, различни пудри, финиш и така нататък, не винаги са нещо, което ще скрие релефа и... Не винаги, зависи от самите формули. Ако също често срещана грешка при по-мазна кожа е всичките продукти да са изсушаващи. Матираща база, матиращ фондиотен, матираща пудра, тогава кожата се пресушава и се получава обратния ефект. Кожата се опитва да навакса и се образува още повече себум. Тоест в случая ние с много грим, който не е съобразен за типа кожа и акничната кожа, можем по-скоро да нарушим състоянието на нашата кожа и да увредим кожата, не да си помогнем. Да, но и не само с грима. Много по-важна е стъпката преди това. Подготовката на кожата и грижата за кожата. Вече след това важно е да са съвместими продуктите, т.е. ако единия е на водна основа и другия да бъде, ако единия е на силиконова и другия да бъде. И всъщност най-важното е да слушаме кожата си, защото няма универсална формула, която да работи за всеки един, за съжаление. Това, което работи за теб, може да не работи за друг. И специално от социалните мрежи има наистина много информация, която е объркваща, особено за човек, който не се занимава с Понеже това. Аз съм гледала видеото ти в канала, на което ще оставим линк под това видео, и разбрах колко е важно това да поддържаме четките си чисти и всички грим продукти за състоянието на нашата кожа. Но като става дума за четки, има ли конкретни четки, с които по-добре можем да прикрием някакви несъвършенства и да бъдат подходящи за акничната кожа, или пак е строго индивидуално? Четката е важна спрямо какъв продукт ще използваме. При по-мазна кожа е важен начин как ще нанасяме с четката, именно с потупващи движения, защото ако разнасяме самия фондиотен, може да се получи неравномерно поставяне. Да. Също друг трик, който аз използвам и бих препоръчала, е с много по-малка четка, дори може от магазин за художници, съвсем малка, просто да се минава с един коректор или с фондиотена на местата, на които има, за да не е изцяло количеството. Много хора се бъркат, че когато има акне и се нанася фондиотена директно на лицето, на цялото лице, всъщност лицето няма нужда от толкова грим, има нужда просто на местата, на които... Като тинейджър съм го правила това с многото грим, просто си мислех, че прикривайки всичко и правейки точно този маска ефект, аз ще бъда с перфектна кожа и съм нанасила дори не просто до врата, ами до деколтето от цвета, тъй като не е имал да кажем моят цвят. Аз съм сложила твърде много, налага се да сложа по ушите, налага се да сложа на всяка част от главата ми, на която се вижда кожа, за да мога да балансирам цветовете. И напълно разбирам какво имаш предвид под
това с многото количество. И като стана въпрос за четки, имаше един тренд сред холивудските знаменитости да се гримират с пръсти. Това добре ли е или не? Защото аз съм чела, че един вид това грима да се нагрява от температурата на ръцете, всъщност му помага да се разгърне. Да. Вярно ли е? Точно така, да. Формулите също да, радвам се, че обърна внимание на това, защото друга грешка, която се допуска е директно фондиотена да се сложи на четката, което ти дори не можеш да контролираш количеството, което слагаш и нанасиш на лицето. Хубаво е на ръката да се нанесе и вече от ръката да се вземе с четката или от палитра. Има такива грим палитри, които по същия начин. С ръката наистина формулите се много по-добре се нанасят. Да. Някои дори работят по-добре, като се затоплят. Контрола също ти е доста по-голям. Другото е, че ръцете си ги миеш и всъщност е много по-дори хигиенично да работиш с ръце. Така че... Това съм си мислила, но пък не мога да заменя четката в много ситуации. Например, с течен руж не мога да заменя четката с пръстите на ръцете си. Да, разбира не се. успявам, но колко според теб има предимство това гримирането с ръце и с топлината на тялото пред четките или по-скоро си зависи? Това зависи, но когато говорим за по-мазна и акнична кожа, тогава на места има нужда да сложиш малко повече продукти. Тогава всъщност ти няма как с пръст да си потупваш. Доста по-трудно би било. С четка ще ти е много по-лесно. Хубав ефект би бил, ако се нанесе лек слой с ръце може да бъде с ръце, може да бъде и с четка на лицето и вече отгоре с четката просто потупваш. Тогава тя отнема излишното количество и в същото време сякаш си набиваш фондиотена в кожата. Не набиваш, в кавички го казвам, защото отдолу е важна подготовката и всъщност тази подготовка ти служи като бариера за кожата, за да не нанасяме един продукт, което пък ми напомня също на друга грешка, която срещам и ми задават въпроси е как се нанася един единствен продукт за хидратация, слънцезащита и цвят. Според мен невъзможно. Абсолютно невъзможно. И няма как да очакваш чудеса. Кожата трябва да се подготви, да се почисти, да се хидратира. Друга груба грешка, която някои с по-мазна кожа правят е да я дехидратират и всъщност да я изсушават. Мазната кожа има нужда от хидратация, просто различен тип хидратация от сухата. Аз пък, когато имах акне, точно това, което ти казваш, възможно ли с един продукт да се подготви кожата, съм се опитвала да го правя просто защото в представата ми, ако започна да слагам, да кажем, база за грим, след това фондиотен, след това пудра, руж и всички стъпки, съм си мислила, че много натоварвам кожата си и по някакъв начин ще запуша порите и няма да оставя да диша. И затова започнах да избягвам нанасянето на праймер, нанасянето на много тежък фондиотен и всичко, което правех, беше това, което ти казваш. Да кажем слънцезащита, смесена с малко хидратация и след това веднага фондиотен. И как се чувстваше кожата ти? Не съм я питала да ти кажа. Защото аз лично, ако не направя тази подготовка, първо не знам и грима как ще седи през деня. То просто служи като наистина една бариера за грима. И да, ти си права, че наистина многото продукти могат да ти запушат порите и неправилните продукти. Което пък е много трудно да избереш. Точно следващия ти предполагам въпрос как да разберем кои продукти са подходящи за нас. Това е много дълъг и индивидуален процес. Един продукт може да работи за теб, може да не работи за друг. Много е важно да си слушаме кожата. Основните стъпки са правилно почистване, подходящо почистване, не да се пресушава кожата. Почистване, хидратация и слънцезащита. Понеже мисля, че за подготовката на кожата има много какво да си говорим, бих ти предложила да направим още едно видео, в което да представиш каква според теб е перфектната подготовка преди грима. Аз винаги съм си мислела, че ставам сутринта, измивам лицето и започвам да се гримирам, да скрия всички несъвършенства и съм готова за деня си. Обаче сега разбирам от теб, че всъщност не е толкова лесно. И грима не е началото на перфектния грим, ами всъщност има много преди това като стъпки, които трябва да направим. Така че за мен ще бъде интересно да науча повече от тях. Да, аз също има какво да споделя от своя опит, защото
в ежедневието си срещаме много клиенти и наблюдението върху грешките, които се допускат или пък стъпките, които всъщност се подценяват, са ключови за един така хубав грим. Особено за някое събитие или важна среща, за която искаш грима ти да бъде хубав. Колко по-лесно е да си мъж. Да. Факт те дори нямат пъпки. Да. Понякога. Да. Има една инфлуенсърка, не знам дали ти е попадала и социалните мрежи, която е популярна с това, че нанася много продукти. Тя взима, да кажем, шише с фондютен, изсипва половината и грима и винаги е съвършен, но слага жестоки количества. И по принцип това беше станало нещо като тренд и аз тогава бях решила да наблягам на многото грим. Според теб това успешна техника ли е или е просто за социалните мрежи? Това е доказателство, че трябва наистина да внимаваме какво и на кого подражаваме в социалните мрежи и кого слушаме, защото същата инфлуенсърка след години си призна, че всъщност това го е правила с цел гледания, а не прави това в ежедневието си и не излиза по този начин, защото колкото повече продукт нанасяме, всъщност той за камера може да седи добре, но наистина с половин шише фондютен на живо няма да е много приятна гледка. Много е важно в социалните мрежи да си преценяваме информацията и да пресяваме по-скоро информацията и кое работи за нас. Защото трендове излизат всяка седмица, но кожата не може да навакса. Ако започнеш да изслагаш всеки нов крем или всеки нов продукт или нова техника. Да, така е. Понеже аз от социалните мрежи предимно черпя вдъхновение и не само за грим, за грижа за кожата, за тоалети и най-различни неща. Ти откъде черпиш вдъхновение? Аз също черпя вдъхновение и използвам точно за това социалните мрежи и дали защото се занимавам и с това не ме притеснява да виждам перфектни лица и знам, че тези перфектни лица не са толкова хубави на живо. Тоест, абсолютно нормално е да имаш пори на кожата, да имаш пъпчица, да имаш лунички, да имаш несъвършенство. Това е кожа. Ти си човек и винаги отблизко ще ги виждаш. Едно е за камера, друго е на живо. Аз, за да ти отговоря на въпроса, по-конкретно черпя вдъхновение за грим и за грижа за кожата, както от професионални гримьори, които са и в България, и в чужбина, така и от дерматолози, лекари, които споделят. И всъщност това ме кара да си отсявам информацията, когато има по-конкретно доказателство и ти обясняват защо това работи. Не просто това работи върху мен. Да, върху теб работи, ама върху друг няма да работи. Има ли техника, с която по-успешно да се прикриват несъвършенствата? Има, да. На първо място, пак се повтарям, но наистина е много важно подготовката на кожата и основата, защото последващите продукти могат въобще да не стоят красиво на кожата. Техниката и това, което аз препоръчвам, е малко продукт на лицето, т.е. малко фондютен и вече на местата, на които има наистина нужда кожата, допълнително с потъпващи движения да нанесем от коректора или от самия фондютен. Вече коректора пък, ако е по-светъл цвят, може леко и с фондютена отгоре с потъпващи движения, но тези потъпващи движения наистина помагат при по-релефна кожа и когато има проблем. Като каза релеф, и аз съм стигнала до извода, че релефа не може да се скрие с грима. Да, с правилната светлина до голяма степен се прикрива, но всъщност грима не е нещото, за което трябва да се крием. Той може да ни помогне да се чувстваме по-уверени и да подчертае красивите ни черти, но не е маска пред света. А ако това видео ви беше полезно и интересно, останете в канала на My Skin Space, защото сме подготвили още много такива.